Добре, натискам червеното копче и след това пак сигурно спуска трябва да стисне. Не само червеното, то тръгва записва. После само с него пак изписва. В момента, дами и господа, сме на Малевица. Говорителя на нашата група прави един малък репортаж от нашето поредно снежно приключение. Във вашите обективи, все обичания и все уважавани в цяла България. Шеф на нашата група, господин директор, как се чувствате в този снежен зимен ден? Малко необичайно, липсват ми двете гуми, както и окачването. Това е. Окачването, дами и господа, е много важно. За сега Алко. И сега Сави. Сави, кажи нещо на твоите многомилионни почитатели на сивия екран. Удостови, моля да си нещо. Кажи им. Не им разбивай с отцата, моля. Сави. Да, нека. Човек, разподелка на нашата група, който съм отвежен, на тези условия работи на да. За да може да отрази което събитие. Нашата група се ски. Yes. Нашата група Extreme Forever. Сега отново ще питам да взем време до това, когато са в интервю. Тичам с нея. Още малко ще докосна. Хиляди почитатели ми пречат, аз ги сбутвам. Сави, кажи нещо, Сави, моля! Моля, инженери, да, дръж ги нещо, може. Но Сави е непреклонна, тя под $1000 дума не обявва. Това е, така са българските звезди, дами и господа. Да, това е автограф, един бъбрик. Бъбрик на черния пазар. Това е ужас. Сега сме ето го. Ето го този германец. Германец, сега кажи нещо по результива. Това сега беше Виезен, Тале, ински курортен, а? И това е жестоката истина, че той е германец. И сега специално за германица е един германски въпрос. Защо германките по време на секс обичат да са отгоре? Защото германецо, Deutschland über alles. За сега сме от. Геш, беби, сноу геш, беби, с инструктор Сави, беби. Сави. В момента наблюдаваме как инструктор Сави Сноу геш инструктира младите в спорта. В целен момент за първи път архивирам на лента, дами и господа. Ето, 5 км чакваме първи активист на нашата група да тръгнем отдолу, да направи първо спускане по сняг. Само така, правилната посока. Оп! Русия колело, да знаете. Я кажи сега за колелото, господин Ето. Ако имаше едно кормилце тук и два фокса отпред и отзад, щях да си... Направо, шукар ви битка. Да, бе, аз като спирам няма да тръгнеш, аз като спирам. Така. Задната щека им забия там, дет съм. Спираш? Така. Тук се подпираш в тая. Това е, трябва да си дигнеш купето някъде. Да вървите си
А от водата да не му стане нещо? Не, няма. И тук ме го здраве на време. Браво! Аз то точно казвам. Аз се мисля, че аз ти. Не, снимка. Водонепромокаеми дрехи, не той бе. Водонепромокаеми дрехи, не той бе. Те не пускат. Не пускат. Не пускат, обаче проблема им е, че отвътре навънка не пускат. Става по-зле това? Не. Обичам шопската салата. Моля. Чакай си вземаш тъй. Виждам един фотограф с Ирджия. Ма не знам дали това правя, защото Торно Фарап не го разбира. То не е ли твоя? Не го. А това прилича на една дупка. Айде сега, напред ще става. Дай, оп! Сега. Трябва да си скилчета от време на време. Може не парай. Трябва да подигаш. Човека съвещ следният. 10 лева всеки карти. Това комига, това значи снима. И трябва в момента снимаш на видео. Нека да не става малко трудно. Аз освояваме, но Шефе, вали ли ските, шефе? върват сами, аз само ги ходя.